Петър беше по-добър, днес по-добър, по-добър. Еми, аз мисля, че въпреки тази ситуация с засадата, която явно и аз имам информация, че беше засада, и с червения картон, това е малко така нещастие от страна на реферите, най-вече на страничния рефер, който ми казва, че не е стоял на линията, стоял малко по-дълбоко и не е видял ситуацията. В този случай той решава, може би, да даде предена на офанзивната игра, а не на дефанзивната, така е по правилно по принцип. Жалко, защото се развали мача с тази ситуация, но ако е премахна тази ситуация, трябва да ви кажа, че моят отбор от самото начало заигра така, както не искахме, агресивно, прибрано, компактно. Имаше добри сцени в офанзивен план, дарихме една града, имаме една ситуация, вкарахме чрез гол. Така че мисля, че на фона на 90 минути заслужавахме тая победа. И сега трябва да си починим и да чакаме втория матч. И все пак ситуацията с Дуспата и червения картон ли си беше най-ключовата ситуация според мен? Не, беше на нормална ситуация, която се случва в българско първенство. На нас, ако ви кажа колко пъти са ни са случили такива неща и какво ли не сме и молби сме подали. Значи, аз не вярвам, че в тези фази на елиминация, на тези важни матчи, ще има някой, който да го прави това нещо нарочно. Просто, може би, в тази ситуация не е видял правилно ситуацията. Имаше ли желание за реванш от вашите футболисти с оглед на драматичното отпадане от Локомотив в турнира за купата на България? Еми, ако сте гледали внимателно мача, ми бяхме изключително мотивирани и концентрирани. За разлика, може би, от началните минути на Локомотив. Така че мисля, че все пак и без тази ситуация имахме по-добър вид и по-добра игра. Появиха се информации, че вие ще сте новия селекционер на националния отбор по футбол в последните дни. Бихте ли ни казали нещо повече? Има ли истина в тези информации? Значи, не мога да ви кажа нищо по този въпрос. Аз казах след мача с Ботевраца, казах след мача с Витоша Бистрица, че няма нищо по този въпрос, което мога да кажа по-различно от това, което казах след мача с Враца. И все пак има нещо, когато му дойде времето, ще ви се каже, но за сега няма нищо. И все пак, ако получите предложение, бихте ли го приели? Бихте ли станали национален селекционер? И този въпрос ми го задават много често. Нека да го получа и след това ще дам отговор. А това означава ли, че има нещо, което става скрито? Вие знаете и купче знаем, но има някаква неустойка или нещо друго, което се върти в пространството, а ние не знаем. Трябва да питате те, които отговарят за тази работа. Аз не мога да отговоря. Вие не можете да не знаете. Аз съм част от тези спекулации, но аз нито съм български футболист, нито съм селектиран. Добре, понеже ясно, че този резултат, че почти на 99% вие ще продължите. Кой си пожелавате? Ботевраца или Славя? Без значение. Кой е по-удобен за нас? Няма никакво значение, но първо нека да изиграем втория мач, защото в футбола сме виждали едно и хиляда. И аз още веднага след мача предупредих моите футболисти, че този резултат не трябва да ги заблуждава. Както те загубиха тук вкъщи, те може да не загубим при нас. Така че нека си изиграем мача и после ще мислим от кого ще играем и как ще играем. Кой ще стане шампион? Той ще бъде много интересно. Значи, не знам колко пътя ЦСКА има шанс да се доближи до шампионската титла. Ако този път е изпусне, ще стане Лудогорец. Ако не е изпусне, може да стане ЦСКА. А кой ще вземе Куртон на България? Пловдив.